Версая там ще хванеш. Няма, тук сме до 500 лея. Стари дядо! Браво, бе! Браво, бе, влязохме, бе! Сериозно, добре. Нека да го вземеш директно. Няма, бе, ето фанахме го. Въпросът е какво ще ни върне от това, което ни е взело. Това е въпросът. Какво ще ни върне от това, което ни е взело? Добре! Добре! Друг екс! Дигай ръката, бе! Дигай ръката, бе! Дигай ръката, бе! Ой, дигай ръката, бе! Ой, дигай тази ръка, бе! Ей, шето! Ей! Няма какво да даде още. Добре, има. Червени, леле, червени. Браво! Браво, сини. Браво! Няма какво друго. Добре, 15x, добре, за сега 400 левчета. Шупа, нали ти казах. Да, казахте, спри това, спри това, значи трябва само седите. Екс, брат, браво, можеш още. Добре, уби ги. Добре. I like. Харесвам та дъртия, да си се така готин, да си се така убав, да ти е готино на брадата. Винаги да си изправил, да си сложил с машата тази за брада, хубавите правилните мехлеми. Дигай ръката, ей. Дигай ръката сега, ей. Браво, бе. Браво, убивай го. Леле, убихме го. Дигай тази ръка, бе. 1 и 2. Ей.